Гледаме BTV и светските клюки в предаването Култ, където обект на възхищението ни трябва да стане Веселин Марешки с новото си скъпо хоби. Политикът бизнесмен Веселин Марешки показа най-новата си играчка, с която лети над водата на Кабакум. Не знам що за играчка е това, Мария, но така, извисен над водата, Веселин Марешки ми изглежда някак зловещо нелеп. Нищо, че изглежда като супергерой, аптекарският бос демонстрира уменията си по флайборд. Това е иновация във водните забавления, която позволява на човек да лети над водата, да се гмурка като делфин, да прави волни салта. Не знам на теб как ти изглежда, Румене, но на мен ми трепна сърцето, защото в новото си амплоа Марешки ми напомня на Iron Man. Права си, Мария. Като две капки валериан са аптекарския бос и Iron Man. Чакай да си догледам кадрите с Марешки аз, че му станах тенк. Марешки не крие любовта си към луксозните неща. Той притежава една от най-бързите коли на света, която струва около 1 милион лева, както и един от най-скъпите фитнес-клубове в страната. Като гледам с каква ефективна пароструйка се е снабдил, поне вече може да спести от автомивка за скъпата си кола. Румене, ако не те познавах, щях да си помисля, че завиждаш. Но като знам, че за теб достатъчен адреналин е да пресечеш на зебрата до университета, надали му искаш играчката. Спортът флайборд е скъпа играчка за любителите на адреналина. Виж, Мария! Марешки стана на делфинче! Сега не ми е зловещо, но пък вече му завиждам. Прилича ми на любим герой от анимационен филм. Умбелият делфин! Не знам, Румка. На мен повече ми харесваше като Iron Man. Този делфин е много ухилен и въобще не ми е мъжествен. Нека да не спори, Мария, защото от друга страна един мастит бизнесмен и амбициозен политик, какъвто е господин Марешки, трябва да притежава както зловещата мощ на Iron Man. Така и хлъзгата пъргавина на умбелия делфин. Et l'on reste sur sa faim, en entend ce refrain.